Може би една от най-обсъжданите теми напоследък в геймърската братия, ако не е най-обсъжданата тема, са новата поредица, новата серия от видеокарти на ATI, кръстени наобщо ATI 1900 Series. Това, което знаем и което вероятно сте чували, че става въпрос за супер геймърска карта, но въпреки всичко ние искаме да разберем повече за подробности, затова разбира се сме дошли отново при Hardware BG. Киро, кажи ни най-общо казано, все пак знаем, че много пъти сме минали през подобни, когато ни говорят за новата, страхотна, невероятно убийствена карта. Според теб, наистина ли става въпрос за нещо коренно ново или всъщност това е само маркетингов шум? Нека да го наречем така. Точно в конкретния случай става наистина въпрос за нещо доста ново и авангардно като разработка от страна на ATI. Да го приемем като продължение на предишната им серия 1800, която всъщност внесе точно реалните промени, но това, което де-факто очаквахме всички от ATI е настоящия продукт, който излезе с около 3-4 месеца закъснение, но все пак излезе и наистина показва доста завидна производителност и е интегрирал в себе си всичките нови неща, които разбира се допринасят за тази висока производителност. Едно от най-характерните нововведения в новата архитектура на ATI е така нареченият Memory Ring Bus, който това преведено по не технически език ще рече, че това е нова технология на ATI, която облегчава работата на паметта на видеокартата, като с това ви предлага доста по-висока производителност и по-голяма пропускателна способност на паметта. Другата новост, която ни предлага Radeon 1900 XTX е наличието на 48 Vertex Shader Units в графичното ядро. Това отново преведено на нетехнически език ще рече, че бъдещите игри ще се възползват до много голяма степен от тези Vertex Shader Units и това ще позволи да имате върховна производителност в следващите заглавия, които излизат на пазара. Тоест това ще рече, че картата е изгодна инвестиция за в бъдеще. Ето и пред нас кутията на Sapphire изданието на Radeon 1900 XTX, може би най-сериозният модел от тая нова серия. Виждам, че едно от първите неща, които ни правят впечатление, поне за мен, нова абревиатура XTX. Би ли ни казал повече за това? Какво всъщност означава тя? Новата абревиатура, така наречена, Radeon 1900 XTX, крие зад себе си най-новото графично ядро на ATI. Това ще рече R580, който включва в себе си 16 рендериращи конвейера, 8 вертексни процесора и най-новото, което е всъщност и най-афиширано от всички, 48 Pixel Shader процесора. Точно това, нали, значи 1900 XTX. Следващото, което е сравнително ново и авангардно при новите видеокарти от висок клас е наличието на 512 мегабайта видеопамет. Нещо наистина така благоприятстващо производителността при високи резолюции на всички нови игрови издания. И изсипали сме тук пред нас цялото съдържание на тази доста лъскава кутия. Виждам тук куп дискове с определено полезен софтуер, плюс разбира се повече от задължителните драйвери и лепенката на Sapphire, за да се вижда отдалече с какво разполагате в машината си. Но кажи ни повече за останалите неща в машината. Видях едно друго любопитно лого, Dual DVI, например. Какво точно означава то за геймерите и как това е подсигурено в пакета? Dual DVI означава, че видеокартата ви е снабдена, т.е. идва директно с два цифрови изхода за монитор. Точно това значи DVI. Това е стандарта на всички нови цифрови дисплеи, LCD-та, като ви предлага високо качество на изображението при високи резолюции. Разбира се, ако не разполагате с цифров монитор, в комплекта има включени преходници, два преходника от DVI към обикновен аналогов интерфейс за монитор, така че винаги може да ползвате и стария си CRT монитор или не чак толкова стария си LCD дисплей, който е без цифров изход. Да.
Ами картата изглежда освен супер футуристично и доста странно по принцип, с вземащи цели два слота. Може би е хубаво да споменеш нещо и за друга екстра, която разбира се не е новост. Те нареченото Vivo, макар да не го произнасяме правилно. Какво означава и това съкръщение? Ами съкръщението Vivo означава Video In, Video Out, като това ще рече, че конкретно с видеокарта, която поддържа тази функция, имате възможност както да изкарвате образа на телевизор, така и да вкарвате видеоизображение от външен източник, примерно видеомагнитофон или камера, в зависимост от с какво разполагате. Или още повече това ни позволява фактически видеоедитинг, макар и на непрофесионално ниво. Можем спокойно да си хванем видеоклипа, да го вкараме в компютъра и там да го обработим в съответното приложение. Виждам, че радиатора изглежда доста интересно, между другото. Каква част 100% идеята не е била просто картата да изглежда добре, но разясни каква е разликата. Примерно, виждам, че подготвили сме една карта с що стандартен радиатор. Каква е разликата между двата радиатора? Ами, разликата в двата радиатора е предимно самата големина. И тази големина е продиктувана при XTX, е продиктувана от това, че всички нови графични ядра, за да изкарат върхова производителност, се налага да работят и на много високи честоти, като с това, разбира се налага и охлаждането на самия графичен чип да е на по-високо равнище. Виждам един изцяло нов радиатор тук, между другото, от който не си спомням да съм виждал на друга карта до момента. Ами това е охлаждането на така наречените MOSFET-и, т.е. на захранващия блок на самата видеокарта, като тук де-факто се преобразува напрежението, с което се захранва графичното ядро и графичната памет. Окей. Това е чудесно, разбрахме. Уверени сме, че тая карта е страхотна. След малко ще видим и бенчмарковете. Обаче, какво означава това за нас, ако решим да апгрейднем машината си с подобна карта? Означава ли, че можем да имаме каква да е машина и просто да купим една супер нова карта и да я сложим там? Има ли някакви допълнителни изисквания към конфигурацията, която имаме тази карта? Първото и основно изискване към конфигурацията, която ще апгрейдвате с тази карта, е тя да разполага с PCI Express слот. Това е новият слот за графични ускорители. Второто нещо, което трябва да се спомене, е, че имате нужда от доста мощно захранване за самия компютър. Това какво ще рече мощно? Над 450 вата. Желателно е да не е от по-рано от нас коментираните трибуквени марки. Качествено захранване ви трябва за подобен графичен ускорител. Следващото и абсолютно немаловажно абсолютно немаловажна подробност е, че за такъв графичен ускорител ви трябва и съответната система. Тоест, тази видеокарта няма да може да покаже пълните си възможности, ако разполагате с слаб процесор, малко видеопамет, т.е. малко системна памет и като цяло бавна система. Не очаквайте чудеса от храброст от тази карта, ако я сложите на някаква слаба машина от сорта на Celeron на 2-3 ГГц, просто или на Sempron 2600+, няма да получите желания резултат.